Брат. Ние чакаме пица 5 години. Що умеме? Очите ме болят в момента. Добре, аре да ходим да правим нещо, искаш ли? Bro, what the fuck are you doing, man? Ехо, брато, верно умре от глад. Oh, what the fuck? Бегибате. Пицата! Значи му направим забележка. О май гад, пицата! Значи му направим забележка. А не, това не е пицата. А, това не е пицата! Не! Още не беше пицата! Добре, ела се разходим в гората, за да умреш от страх. За да живееш. Very weird, bro. Ето го моя мотор. Пробуйте. Не, няма да влизам. Look at this, bro. Брат, това е пикни. Какво това съществува? Аре, Михайле! О май гад, открихме топка. What the fuck, bro? Give me ball. Аз убия теб сега. Крипи човека му следва. Искам да иземе топката. Топ! Братов, една тротка. Хора, ще спра видеото за малко. Хора, успя да се скрия от него. Ето, скрил съм се при едни храсти. Чувате ли го? Чувате ли го? Вижте го. Така крия светлината, да знаете, за да не ме види. Няма го. Добри. What? Какво прави, бро? Той ме търси в момента, иска да ме убие. Тук не го. Вчера е бил най-големият кепчев, да знам, че не е точно. Пане, като ме вики само това проекти. Няма го. Ще спра за малко видеото, да знаете. Върнах се във видеото.
Ето го. What? Какво ще прави той? Хора, заседайте тук в този шубрак ме е много страх. Имам късмет, че той не ме вижда. О, не. Хора, видяме, хора, видяме. Дойде ни пицата. Ще се върна там, когато го намеря, да знаете, хора, да си помислете, че ме е убил. Вижте което там. Няма търпение да дойде пицата. Да я донеса тук, за да му я дам и да се опитам да се сприятеля с него. Защото той ще ме убие. Къде е пицата? Няма я пицата. Виждате ли го някъде? Ако виждате някакви странни форми, кажете в коментарите. Хора, ето го. Оле, беги. Брат, как че да се правил? Кой бе, днес ги беше прегладил, не? Ето го, пицата, вече сме приятели. Вече сме приятели. Чао, хора.